Здравейте, приятели! Ето на всички българи. Ето в момента сутринта на 21 януари в Плевен приятно слънчево време, около 0 градуса, почти е замръзнало езерото, но вижте какво става. Патиците няма да коментирам за тях. Какво голямо къпане. Къпането е при тях заложено. Ето първо излизат и след това къпането при тях е голямо. Скъпват се, изсушават се и се радват на водата. Лида сега ще го преодолеят и останалите патици. Гъските ще помогнат бързо, и са по-тежки. Сега ще начупат лида. Голямото къпане е първо гъските. Сега като дойдат и те ще начупат лида, а патиците вижте какво става. Няма празно, при тях няма празно. При тях във водата, ето също и гъските, разбира се. Красива гъска. Ето патиците ви поздравяват сутрешно. Сега ще има нещо интересно, най-вероятно, след малко. Как ви говорят? Какво искаш да кажеш? Не знам, аз знам какво ще да кажеш. Най-вероятно ще стане, но след малко. Благодаря ви за вниманието.